Председателят на Българската търговско-промишлена палата Цветан Симеонов предположи, че част от българския бизнес е повлиян от политическите обещания в очакване на парламентарните избори до година. Все пак той определи очакванията на бизнеса като отрезвяване в сравнение с 2011 година. Очакванията на предприемачите за повишаване на заетостта, инвестициите и подобряване на бизнес климата са далеч по-скромни през тази година. Специално българския бизнес иска не само в България, но и в Европейския съюз, защото ние вече сме част от това единно икономическо пространство, да се заложи повече на по-ефективна администрация и възможности за съкращаване на нейния брой за сметка на намаляване на разходите. Докато през 2011 година 20,3% от родните предприемачи са смятали, че ще се повиши заетостта, в момента само 3,3% са на такова мнение. 19,6% от анкетираните са очаквали повече инвестиции през миналата година. 3,9% са на такава позиция през 2012. В страните, които са основни партньори на България, очакванията не са много високи, така че ние не можем да разчитаме през следващата година помощта и тласъка на българската икономика да дойде от Европейския съюз. Цветан Симеонов посъветва българските бизнесмени да търсят партньорства и реализиране на продукция не само в Европейския съюз, но и в други райони поради неразрешените проблеми на Стария континент.